Se chito che non me lo han Ti za men si kraljica I za tebe sički ki obimam Zato peluha mi zgrib Sički zarivjam zgrib I pak na matki te zavrtaš im glavada Sveva se zeleno To mu viče se vrendeno to Kad to tu ide pravi Svonja je igrata Huligan, huligan Razmazva me gi Son ke star bokan Tuka sa Si se gemite Ljubav je lata,
notoni na afman. Živina sam in čez tu te tišina. Vina gite sled vina v tu, do kraj te ruda stu. Blagoslovin man. Smoga v te godine lamen, a daleko ja te blagoslovim mandela. Pomažinen man, tu duho smoga v te godine lamen, a daleko ja te.
noi crasi vitez matove. Haide, opt avitarii, să-ți decița cu babi. Haide, tigraite, pret noi crasi vitez matove. Да ти даде най-вече здраве, мамо, и много любов. Мерси. Обратно. Обратно, парас. Обратно. Да слушаш на моята къща и обещавам каквото от моето желание, от моето виждане, винаги ще ти помогна. Исусе. Обещавам ти, Боже, това. Мерси. Бог да благослови много деца да дари в моята къща мир, любов и щастие. Добре дошла в моя дом. Ай сега и ли... Декема... Така, той ще. Декераме ли това програма, Исусе? Той е на мудрина. Ай мудрина. Туда много ядо съм, мама. Ама... Коте... Thank you.
ти имаш? Yeah.
Kada džam utro? E, gdje ću paš, ola. Ha, gdje su se? Gdje paš će sam sad? Hajde. Taman gittu mi, nič te narazdili zintu mi. Ti budi ka za en manga sa. Amin, amin. U prva, vi znate doj. Gjoča, dje te da mamo, dje te klipi se mi stavim. Resim. Bože, očec. Očo, kaj? A star les di kai? Ai să sui. Cât și ei, mare, mare. Hai da! Eu ca plăci de la calo care mi ce stie. Nu să le că. Hai da să Thank you.
Да. Да. Може да се към друга. Деме са по-малко, те носи говорите нещо. Така, така, продължавайте с една ротата надолу. Така, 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 браво, стоп! Камерата бери. Освободете. Боре, кертът хай, кяй, кяй, как да снима мъжът ти. Браво. Айде, гледайте ме. Чухте ли какво казах? Да ставате всичките. И да посрещим Марто семейство с бурни аплодисменти. Мендилсон! Силно марете марева сигурно! На здраве казваме на малко семейство, като им пожелаваме да се обичат като гърбите, да се обичат като зайците, а може и като китайците, и да живеят годините на дъртите. На здраве! Горчино! Дени си, пак и свинка, свинка! Пак! За свинка! Ага! Ищи, да. Кого?
за тебе, умирам само за тебе. Си! Я шо се надава. Айде! Марете, маре вас отново, за Марто Сумейсово. Друга ли си ми хора?
Brașova. Da živej Germania. Thank you.
ще начуте да си затворка да видат хората. Айде всички ще начи да видат отвърка как са хората, да видат нещо. Да си видат.
пожелани от пулката за най-красивия младоженик специално зелена яка Алия Слав. Алия Слав. Sorry, baby, baby.
Thank you.
Deci tu m-am năsut. Ale de ce?
Oh,
Thank you.
на Дона. И ти знаеш. Come on.
pasorate, bogate, erodiate, iuliate, ca pasorate, bogate, erodiate, iuliate.
Yeah.
колко дава? 20, 40, 60, 80, 100. Оригинален кичек, специално за Ботю. Оригинален кичек за Ботю. Thank you.
Asta în baza aia. Baciu! Dracu! Tu ce ca dvojka, dvojka, ani?
Mai dă-mă, mai zi!
пожелава всичко от него, нашата снаха, моя син, моята голямата снаха. Нека Бог да ги благослови и Бог да ги укрепи от вярата. Ни вярваме, ни отговаряме, че Бог няма да остави това нещо. Ни вярваме на живия Бог, че Бог ще ги благослови. Нека сега една хубава или хубав вечер с моя брат Мурат, целият честен, специално за моето семейство. Айде, Мурачо, специално за твоя брат. Най-лашо слушайте, айде. Дяженко. Thank you.
Тонев. Се лукрез на надзорника. Паскукаш. Вярвам Господа в моя брат със съзнание. Искам да ау, сума хубава песен за... Thank you.
хора. Една бабичка, много тихичко, да му нами по маски. Айде! Бъде, камера, Мишо! Камера, ¡Vaya!
твоя пода за мен. Я ти давам щит да да живи там. Врачто, давам щит ти. Казах ми се дина колко. Колко давам 50 лева да живи там. Получава да му помче. Продължава ми се врачто. Врачто давам, от мен ваше 30 лева.
Сорил наше батко, живи здраво. Здраво футболиста иска да залаши кичените. Айде беше. Ще дачте, дайте това е съответно, да се върши, много е студирано ти.
момиче, как се казва? Лелята! На публика! Браво! Ето, жай дяда! 20 лева! И Нация Лука да се живи здрави. Другата Леля! Също дава и Рубанчи. Дава 30. О, папо да дава 25 и живо здрави. Взяма папо сега, чути чути! Айде!
Аз? Колко съм? 80 лева. Дай. Койка! Ария се го. Bye.
6 от патрона Ганки от Германия. Стойност 4000 евро. След това той си тръгна от Германия, не можа да пристигне. Нещо не знам какво стана по пътя. Кара Ланиза също ще се снима, поръча ми да кажа. И от Марко Бояджик. Тя ще дойде и ще трябва да играе един кичек заради него, а пък заради моя сер да заповяда паспорта. Бачанака му. И Дана Бяло Катрина. Да дойде с мъжа си Дана. Айде. Марко Патрона, защото той юни-юли вече ще направи кръщине, фана Алешата, най-добрия оркестър. Кичека Васили оркестър. И камерата да снима добре. Защитачите.
Yeah.
моля, че също има да пее.
Thank you.